Всеки един от нас желае бързо и ефективно да получи резултат, свързан с здравето. Имам такъв продукт. Sensation. Природен антибиотик, имуномодулатор, който дава мигновенен резултат. Прочети повече по това видео за 8-те магични съставки, за 3 вида водорасли и за 5-те мощни антиоксиданта, които правят синергично действие помежду си. Защо Sensation и защо именно водораслите помагат така бързо и ефективно да са ефективни за организма. Прочети под това видео, всяка една съставка по-отделно има значение, но в комплекс те са в пъти по-силни и по-ефективни. Приемай Sensation 2 месеца последователно и във всички случаи, когато имаш необходимост от него. Изморен си, пътувал си, първи симптоми на преумора, настинка или намален имунитет. Имуномодулатор от Вертера, това е Sensation.